срещу който има заведени и дела за убийство и други неща и разследвания, и всички знаят с какво се занимава, нали, който е приближен на така наречения Дънката. Или Димитър Енчев, човека, който е представител на либералната общност, на европейските ценности, на евроатлантическите ценности, изпраща при мене тежки престъпници, които ги има записани на запис, имаме свидетели, когато са идвали многократно да се опитват да упражняват натиск върху мен, за да може да се промени общественото мнение относно поставянето на ветрогенераторите в община Ветрино, община Вълчи дол. Или в България в този момент ние виждаме единна работа на трите организации и господин Делян Пеевски, господин Бойко Борисов имат правото да се разграничат и по всякакъв начин да задействаме институциите, за да го проверим всичкото това нещо, защото ако един честен бизнес се унищожава, обществено полезен, ако някой, който мисли за благото на самата родина, прави бизнес предприемачески, естествено с цел печалба, защото ако един бизнес не генерира печалба, той ще умре, но го прави в полза на хората, а не в тяхна вреда, бива смачкван заради интересите на хора, които дори не живеят в България и на чужди фирми, тогава ние наистина не сме свободна и независима република, а ние сме по някакъв начин държава, управлявана от престъпници с подкрепата на американското, английското и европейските посолства. Така че призовавам посолствата да се свържат с мен. Те могат да намерят от всякъде контакти, да дам информация. Ако това нещо не го направят, значи това нещо, което се случва, особено в предизборна кампания, в която аз съм член на партия нова, която се бори с всички тези зависимости, това е показателно за отношенията на посолствата към престъпността в България. И ако България е член на Европейския съюз и това нещо се протектира от Европейския съюз, тогава аз ви казвам, не искам да съм човек, който искам да живее и да се развива в Европейския съюз. Това не е отцепническо мнение, това е мнение на свободен гражданин, който има всички права и свободи да избира своя път на развитие, да агитира, да говори, да организира свои съмишленици и съграждани в същата посока. Това ми право е гарантирано от Конституцията. Също имам гарантирано право от Конституцията на самозащита и на притежание на огнестрелно оръжие. След като срещу мен са изправени такива престъпни групи, знаем колко хора са убити, включително съвсем наскоро беше убит Алексей Петров, човек, един от, така да кажем, водачите на старата организирана престъпност, от водещите кланове. След като той е убит в България и не се намира извършителя, ви помислете си какво става за един човек, който няма охрана, няма нищо. Целта е на мен да ми се отнеме личното огнестрелно оръжие, с което аз имам право като предприемач, човек, който работи със средства, публична личност, който виждате е заплашва многократно. Имам един пистолет Glock 17, късоцевно оръжие, с който аз имам правото да защитавам моя живот. И това в момента се мъчи да ми бъде отнето, за да мога да бъда оставен на произвола на съдбата срещу организираните престъпни групи, които работят с незаконно оръжие. Или убийството, с което е извършено убийството на Алексей Петров и на другите хора, са незаконни оръжия, незаконни, каквото аз притежавам. Ловните ми оръжия, гладкоцевни и дългоцевни, които имам, са право на всеки ловец в Република България да притежава тези оръжия. Те са зачислени към служба КОС. Преди седмица или две дойдоха служба КОС пак поради тези сигнали да правят проверка изненадваща. Имам констативен протокол, че оръжията са на място, боеприпасите са точни, имам дори по-малко боеприпаси от позволените. Те са съхранявани в каси, не ги разкарвам насам натам. Единствено с мен винаги нося късоцевното си бойно оръжие, което е за самозащита. Но ако аз като гражданин, обществена личност нямам право да се самозащитавам, значи аз трябва да се наемам охрана и други неща и отново ще бъда обвинен за частна армия или за нещо друго. Което означава, че господата Бойко Борисов, Делян Пеевски, Иво Прокопиев имат право на лична охрана, нали, в особено големи размери, имат право на всичко. Обикновеният гражданин няма и той трябва да бъде оставен на произвола на различните престъпни групи. Пак ви казах, ще видим кой е този Росен, бил е близък до Мити Очите и на кой е бил шофьор в Бургаска област, във Варненска област Николай Черпански, всеизвестен, Дънката, които съвсем доскоро, нали, това са хората, които се знае, че организират на мис преференция купуване на гласовете,
имотни измами, заедно имал дела, това трябва да го проверят самите служби, в които е бил замесен и настоящия директор на РИОСВ Ерджан Себайтин за присвояване с констативни протоколи на много имоти на български и чуждестранни граждани в територията на град Варна. Това нещо ще намеря начин да го изискам, дай Боже да влезем в парламента, за да изискаме всички тези документи, с които да видим какви разследвания има срещу тези хора, да ги покажем на бял свят и вече да искаме службите, ще ходим един по един да намерим всички хора и да разследваме дали тези неща са основателни или не. Затова аз не мога да остана неохраняем. Нали, да не мога да се охранявам и защитавам живота си срещу едни такива огромни престъпни групи, срещу които съм изправен. И ако на мен ми се отнеме правото да имам лично оръжие, при положение, че аз имам лично оръжие от 2006 година, не съм го вадил никога, не съм заплашвал даден човек, няма никакви инциденти с него, сега сме 2024 година, това са 19 години, как изведнъж сега в момента се сетиха, че аз нямам право да притежавам лично оръжие и това означава ли, че ще се вземе личното оръжие на всички хора, които тренират динамична стрелба, Т-клас, нали, което е по-близо военни дисциплини, на всички хора, които имат ловни по 3-4 пистолета, защото човек има право в България да има ловно разрешително за пистолет, който се води на лов. Аз имам само едно късоцевно оръжие, което може да се носи ежедневно и на всички други ли ще им бъдат отнети, ще направим ли една справка. В същото време ще отнеем ли оръжията и на охранителите, на различните охранителни фирми, ще разследваме ли престъпленията, които са правени с различните охранителни фирми, ще разследваме ли Съга Груп, която е също Съга Груп по показания на Николай Черпанския, по негово споделяне също пред хора, с които имаме свидетели, CWP са предложили 2 милиона подкуп плюс 500 000 евро на година за охрана на Съга Груп, за да може тези перки да се поставят в територията на тези две землища, нали, на общините Ветрино и Вълчи дол, плюс възможност няколко перки да духат за тяхна полза или те да се инвестират в няколко перки, да им съдействат. Представителят за Съга Груп е Николай Черпанския за Варна. Съга Груп се говори, че е овладяна от Делян Пеевски, след като е отпуснат 70 милиона кредит ББР за изкупуване на дългове, забележете, не за нещо, което ще помогне развитието на българската икономика. На мен ББР ми отказаха лизинг на строителна машина с директното, че съм руска подлога, ми се обади човека и каза, на такива руски подлоги не отпускаме. Господине, вие не може да ползвате кредитиране от ББР, нали, банката за подпомагане на бизнеса и развитието в България. В същия момент на фирма за събиране на кредит се отпускат 70 милиона, не знам дали са евро или лева, това трябва да се провери, ще излъжа, не искам да бъда неточен в информацията, което означава, че има някакъв гръб в държавата и отново изразходване неправилно на държавните средства. Така че Димитър Енчев, който казва за организирани групи, които пречат, е човека, който ето аз заявявам и със свидетели и всичко ще го доказвам това нещо и в съда и пред служби, ще търся европейски, всякакви, ако трябва ще минем към руски и китайски служби да говорим с тях, защото ще търсим някакво съдействие на по-висши инстанции, защото не вярвам хората в света, нали, западните общности, да искат да има такава брутална престъпност в България и такова погазване на човешките права. Нали, това нещо разрушава устоите на цялото общество и ще предизвика катаклизми в така наречения развит свят, защото това нещо не може да продължава по този начин. То трябва да е вкарано в норми. Престъпността знаем, че служи на държавата и че винаги ще има такива хора, но те трябва да бъдат в норми и да по-скоро да са насочени към хора, които извършват някакви престъпления, не към хора, които правят обществено полезна дейност.